Давид Петров. Не съм съгласен с думите на колегата Ханджийски. Все пак Общинския съвет е колективен орган и дали има дразги между кметска администрация и Общински съвет, аз мисля, че Общинския съвет е колектив на кметската администрация. И не виждам тук някой да е бил задължаван да гласуваме като един. Тук сме 40 човека, всеки с мнение, всеки с индивидуалности и всеки с своя отговорност.